Здравейте, ние сме Made in the Kitchen, аз съм Дани. Аз съм Ники. Аз съм Колев. След нагорещената мексиканска кухня, която ни показа Ники предния епизод, време е да успокоим нещата с... Сбира! Десерт, бе, Ники. Мексиканска бира. С десерт, бе. Ето. Лютото сбира сега си. Ще правим, бе, прибери на тази бира. Аз искам да направим тарт с италиански меренка. Да. Мене, па ми си пиеше бира. Днес ще приготвим тарт с италиански меренка. Един мой любим десерт. Коле, какви ще са продуктите за днешната рецепта? Масло, брашно, захар, яйца. Лимон. Лимона най-важен, като го да. Добре. Който ще трябва да направим крема. Или така навечен е кърт. И за украса една круша. Аз днес като шеф готвач ще раздавам задачки. Ники, ще направиш ли тестото за тарта? Да, шеф. Супер. Коле, ти стой стендбай за кърт. Става ли? Добре, началник. Тестото може да направите на ръка. За него са ми необходими 250 грама бяло брашно, веднъж пресято. 3 супени лъжици пудра захар. Пасатор. Да разбием пудрата захар да се умеше добре с брашното. Щипка сол. Към брашното с пудрата захар добавяме 125 грама студено масло на купчета. Ако ползваме топло масло, няма да получим хубаво тесто, затова маслото трябва да бъде студено. Когато маслото вече е усвоено от брашното, добавяме едно яйце L размер към сместа. Леко разбъркате, за да мога да мине останалото брашно, което не може да мине. Търсите хомогенно тесто, по този начин получавате тесто за около 5 минути. Едно стреч фолио момчета да ми подадете. Ако нещо случайно е останало недоразбъркано, просто изваждате тестото, лек го намачквате на плота или на дъската, която имате. Правите го в една хубава кръгла форма. Слагате в едно стреч фолио. И прибираме в хладилника за около половин час да почине. В един касерол слагаме малко вода. Ще готвим крема на водна баня и след това ще добавим желатина към него. Слагаме 2 яйца. грама захар. Сока от половин лимон. Внимаваме да няма семки. Коле, докато бавно отседи лимона, аз ще сложа желатина да се хидратира. Около 5 грама. И разбъркваме яйцата с захарта и лимоновия сок. Момчета, време е за бира. Ма няма пиеме бира, бе. Правиме десерт. Ма десерт е с бира, бе. И... Айде, добре, даме. Ма не беше, сложиме бира в десерта. Ще стане супер. А той си искаш да направиме вайстарт. Вайстарт. Добре, айде, съгласен съм. Добавяме и 100 мл вайс бира към сместа за тарта. Между другото, когато правиме кърт, може да направим лемън кърт, оринч, със всякакъв вид сок, алкохол. В случая ние подбрахме столично вайс, тъй като има един много приятен аромат на пшеница и хмел и смятаме, че вкусът ще бъде леко тръпчив и интересен. Готвим за около 10 минути на водна баня, докато се сгъсти. Добавяме желатина. Така. Температурата, Ники? След като соите желатина, махате от котона и щом температурата на крема стане към 50 градуса, започваме да добавяме към него масло. Никога не добавяйте желатина в вряща смес, защото ще го убиете на жаргон и няма да стегне по никакъв начин. Температурата вече е 50 градуса на сместа. Добавяме маслото на куп и Ники с пасатора ще направи един гладък крем. Слагаме в хладилника за около 30 минути да си студи. В това време, Коле, ще направиш тарта. Изваждаме тестото от найлоновия плик. Разточваме тестото върху лист хартия и поставяме още един лист отгоре. И натискаме с чук. Аз ще намазна тигана.
с масло, за да не залепва. Ти си един истински варик. Направо. Ставаме тестото. И с този нож така изрязваме, за да имаме идеална форма. Браво, Коле. Много си прецизен. Така ми харесваш. С една вилица надупчваме дъното, за да може да получим гладък пот. Дупките спомагат да не се надигне много тестото и да не се напука, за да влиза въздух при печенето. Готовия вече тарт, печеме на 170 градуса за около 10 минути или до готовност. Печем около 15-20 минути или до готовност. Все пак по настояване на Ники добавихме бира и направихме вайс тарт с италиански меренг, така че сега ще трябва да направим италиански меренг. Ники, дай ми кантар, Коле, дай ми съд. За меренга ще ни трябва 55 грама белтък. Трябва ни 37 грама вода и 150 грама захар. Започвам да правя захарен сироп. Добавям захарта, добавям и водата. Целим 118 градуса температура на захарния сироп. През това време ще започна да бъркам белтъка. Италианския меренг кръбираме в пош и поставяме в хладилник до готовност на останалите ни компоненти. Тарта вече е готов. Това е резултата, който целим. Сега задължително трябва да го оставим да се изстуди. Хубаво. Добавяме кърта и италианския меренг отгоре. Тарта вече е изтинал достатъчно. Слагам чиния и с хирургическа точност го вадиме и много внимаваме да не го счупим. Коле, Дани, ще ми помогнеш, а? Ще ти помогна. Вайс, крема или кърта го пълним в пош, за да бъде по-лесно за работа. И така и слагаме от нашия кърт. На богато. Колю се справи перфектно с заглаждането, сега ще добавим и меренга отгоре. И сега малко обгараме. Накрая леко ще добавим един штрих с круша. И финалния штрих, малко злато. Това беше нашето предложение за вайс тарт с италиански меренг. Не забравяйте да гледате нашия следващ епизод. Само на bistro.bg. И не следвайте в социалните медии. Айде, момчета, да видим сега този вайс тарт. Нямаше също без вайс биричката. Направо уникално. Браво за идеята. Не можеш да повярвам, че така ще се получи с бира.